Здравейте и добре дошли в третия епизод на Рутин. Сега ще видим докъде бяхме стигнали и ще видим какво ни очаква. Така, тук някакви слотове имам, слот 1. Мисля, че тук пускаме, сега ще видим. И че последно се събудихме във влака. Нещо тук проблем има ли? Да, мисля, че се бяхме събудили тук във влака, там припаднахме. Сега ще видим... Мисля, че трябва да се върнем. Сега ще... Gateway Living Quarters. Там мисля, че още не сме ходили. Също дайте се върнем, ще видим. Gateway. Сега ще имаме лоудинг. Тъмно бе. Какво беше сега? Ерли беше, да. Но ми струва сякаш по-тъмно, отколкото беше. Така... Бяхме ето тук, сега наляво. Знам, бат. Не ми харесва тук колко е тъмно. Добре, дайте им видим. Ние трябваше да намерим някакви кодове. За то ASN. Така... Горе, където бяхме, мисля, че там работа нямаме. Дайте да дойдем насам да видим. То всъщност... Аз инвентар нямам, но... Чакай тогава. Living Quarters, по-скоро там трябваше да отидем. Сега ще... Ще там на... PDA-а. Ще разгледам какви са ни тасковете първо, което трябваше да го направя предварително, но... Just... Okay. Tasks. Ultra View Module completed, Security Meeting completed. Това ни трябва Key Code или Access ID. Не знам дали двете, или по-скоро едно от двете, но... Съмнявам се, по-скоро ще трябват и двете. Така... Чакай сега, Might Gain Access. Добре. Значи Key Code мога... Аз стоя малко. R. То е включено. Добре. Има петна по земята. Че всъщност ще ида там да видя. На екранчето. О, да, има. О, да. Тук има ли нещо? Тук не мога да пипам нищо всъщност. Добре. За ID-то ставаше въпрос. Или не? О, не. Другото. Кода. Така. Осем, 0, 6, 7. 8, 0, 6, 7. Сега какво ще стане? Valid code, access, окей. Нещо не няма нападне докато това го правя. Дори в такъв случай ни остава само едно нещо. Тук нещо промени ли се? ID check. Не. Добре. Сега вече трябва да идем там на Living Quarters.
Station. Тук тази тъмница хич не ми харесва. Добре, дайте да сейвнем всъщност. За всеки случай. Да не се окаже, че трябва да преигравам половината игра. Сейф. Така. Медиа, нещо ново. Нямаме нищо. Database. Elevator pin. Хардвер. Да, добре. И продължаваме нататък. Living Quarters. А така... Ставам да се вижда тук всичко. Така. Чакай, аз гледам в грешната посока всъщност. Защо ме върти така всеки път? Добре. Тук е сейф? Има, добре. Не да сейвна всъщност. Евентуално нещо, ако стане да... Да сме поне тук по-близо до сейва. Прави ли се? Да. Чакайте заради... Да сме на пушкало, да сме на мушка винаги. Така... Че не знаем какво ще ни очаква. Тук е някаква врата. Тук има някакви кабели, които отиват в саксията. Добре. Door access. Юзахме тия диагностикс. Оу! Чакай, бе. Сякаш не мога да го интерактна. Ето. С друг бутон, не с мишката. И сега? Или аз го изключих по този начин? То всъщност все едно го рестартирахме. Там сега стана по-светло сякаш. Така, Station, Living Quarters. Добре. Има определено нещо не е наред. Има кръв, има ли батерия? Батерията не е догоре. Обаче ми дава да си взема. Що ми дава? Значи взимаме така. Логин. 4621. Тази врата предполагам трябва да се отвори. И какво правиш тук, бе?
Изрут. Чай то да го... За всеки случай, то затова има тук 10 батерии, бат. Стой си там, не мърдай. Аз... нямаме повече батерии, имаме само 3 изстрела. Да се надявам, че няма да ми се наложи да ги ползвам. Ми харесва тук. Дайте да направим и сейф. Докато все още можем. Така. Спайк. Има врата, която мога да ползвам. Предполагам ми, че мога да го трапна. Въпросът е още колко има тук. Чакай, тук трябва нещо да... О, то за тук ми трябва under the desk. Аз не трябва ли да влезна вътре, за да стигна до under the desk? За кой друг деск иначе става въпрос? Тук има много разклонения. Изчезвай. Изрод. За момент си мисля, че тук не мога да влезна. Как пък се ме намира, бе? Да не би това да е under the desk? Малко съмнявам. Тя тук. Е така, аз се чувствам спокоен. Ever since I got back from the perimeter check, I've felt off. Headaches, eye Колко батерии strain, има? you know, the usual. But there are moments when I feel like someone is talking to me. Almost sounds like my own voice too. That sounds crazy. Hopefully it passes soon. Lee's taking care of me. Окей.
Аз си пред вратата, нали? Да пикнем. Клекнали. Добре, тук имаме някаква бележка. Опа! Защото са някакви стъпки, не мога да предава откъде. Остава тук, бе. Всичко е в кръв. Нали това е робот. Ако дойде някой изрод. Аз съм в капан, не знам дали го... Never fucking mind, той е тук. Не знам дали работи. Но тук определено имаме изрод в стаята. Някой идва даже. Той ми е много съмнителен, май ще ме хване за вратлето. Кое е точно? Нищо не виждам. Не мога да използвам дори... Добре, толкова ли беше трудно това да се случи преди 2 епизода някакво? Да ми се включи някакво фенерче. No entry. О, аз май съм сега в тази стая. А, не. Нали не се затваряш сега, добре. Тук сега какво се случва? Хироп, така. Left surprise for you in the reception, така. Чакай сега, нещо отзад има ли? Няма нищо. Това са някакви камери. Може да гледаме камерите. No feed. Какво трябва да видим? Това тук предполагам. Още при малко ми направи впечатление. От тази страничната камера. Оу! ESV. 8426. Чакай. Затваряй. Първо на първо, за къде ми трябва този код? Може би там за рецепцията, където се опитах да влезна. Добре, чакай само да отзумне малко. 8426. Добре, ще го оставя така. Да са... Опа, батерийка. Много е гадно, като не виждаш къде ти е мишката и трябва да научкаш центъра на екрана.
Добре, то тук има всъщност врата. Аз мислих, че сме някъде покрай изрод. Rooms, тъй така. Ние всъщност не бяхме ли тук някъде? То не може ли да го затворя там и... Им чуш, че някъде тук дойдохме, оде е. Просто е, може би просто е същото и... Това се включи. И така като гледам, въобще не го бърка факта, че оная врата я затворих. Така, връщай се там. Да, определено не го бърка, че вратата е затворена. Значи това като опция да отрапна, мисля, че го изключвам като опция, нали? Сега на къде ти е направо ли? О, да. О, да, ние определено тук дойдохме. Да. Аз наляво ли съм отишъл, да е? Да, сега трябва да отида там. О, тук е нещо много тъмно. Може би не сме дошли от тук. Тук какво е? Тук е някаква стая. Изобщо не е това, което ни трябва. О, не, ние... Да. Добре, насам сме. Нали няма още? 8... О, шит, забравих. 8, 4, 2, 6 май беше. 8, 4, 2, 6. Дано да е това кода. О, да. Това е кода. Затваряй. О, той кода е тук. Това е тая стая явно. Fire detected. Така. Видим то запис. Айде. What the hell? A Type 5 just attacked someone. Killed them. I ran. I had to, but I swear it was stuffing his body into a bag. God. I think it was a recent Union Plaza guest. This must be tied to the perimeter check in the ASN. I know it. I need to do something. Тоест реално ни трябва само едно нещо. Кода... Чакай. Access ID-то за тия роботи. Аз затворих ли тази врата? Добре, не го интересува, че съм тук за щастие. Мисля, че се изключи тук някъде покрай мен, а не продължи си. Добре. Сега някакви места трябва да са достъпни. Но... Кои са тези места? Чакай да си дойда тук до сейф зоната за 2 секундички само. Що господин ме знае винаги къде съм. Измери свесе. Господин железни крака. Добре.
А къде са тези места? Аз това не съм много сигурен. Не от тук. Всъщност да, от тук мога да заобиколя да ида там обратно. Там сякаш свети нещо. Има една батерия, някакъв дедент е тук. И много се надявам там да си останеш, ако питаш мен. Много ме е съмнителен този робот. Ще мине още 2 пъти от тук и накрая ще ме фане. Фенер? А, така, фенер. Много мое искане. Одобрено. Много ентри, не съм. Първо да се огледаме. Тук повече би трябвало работа да нямаме, понеже на таск пише, че е completed. Ой, ти си тук още. О, тази врата отде не беше отворена, май. Или аз не знам да е била отворена. Мисля, че не беше. Това стълбище никак не ми харесва. Абсолютно рипарското стълбище. Изрод. Ми харесва как стоиш точно там, където искам, а не. Ама е приключил курса, много се надявам. Кажи ми, че не мога да затворя тази врата. Добре, чакайте да сейвкаме. Тук имаме някакво видео. Click to save. Tasks. Това може би е стаята на Кей или както беше. Не си спомням. Тази бележка. Травил модул. Така. On Nails Electronics. Така. Нещо мога ли? Мога да взимам тези работи. Махни се, бе. Start point. It's above your... Охо. Ето всъщност след това дори не ми се налага да се вдигам на пръсти. Периметър чек. John here. I'm just completing the perimeter check after the latest quake. Everything remains stable. Pipelines look good. Everything's operational. No damage to the base or its foundation. The ESN recorded no meteorite or small asteroid impacts on the surface.
What's that? It's a sheet cell top, maybe. Wait. 85% Hugo. It's a body. It's a vegetation. And it's going from Еми, мисля това е всичко за третия епизод на Рутин. До момента играта става много по-интересна, отколкото предишните два епизода. Изглежда, че има повече тук интеракшени с стаи и така нататък, по-малко лутане определено. И ще се видим в четвъртия епизод на Рутин.